изискваме, настояваме ясни отговори, ще защитаваме законността, защото останахме само ние очевидно. Кой блокира Конституцията? Това е мотото на протеста в сряда вечер пред Съдебната палата в София. Такъв протест беше обявен още в Пловдив, Варна, Бургас, Велико Търново и Русе. Смятам, че всички са много изморени, да трябва да гласуват отново и отново. И на мен лично ми писна. На мен лично ми писна и искам нещо да се промени. Виждате как действа Конституционния съд. Бавно, непрозрачно, неясно, проверява частично резултати, за да иска преизчисляването. Отговорността е на служебния кабинет, създаден при новите правила в Конституцията, и на тези, които прозираха зад гърба му. Всички знаем кои са. Това са две политически партии, за които в последствие стана ясно, че са се възползвали в най-голяма степен от всички тези порочни практики, на които станахме свидетели, за съжаление. Благодаря на закасирани на избори. Да искат да... Ние сме правили силата. Ние нямаме място при червените звезди на сталинския... Ние имаме едно право да гласуваме и независимо, че хората, с които аз съм гласувал, са влезли в парламента, няма значение дали са правителството или не. Факт е обаче, че вота на някой друг е прецакан, унищожен е. И това не е хубаво, не говори добре за нас като демокрация и като общество. Това е разграждане на демокрацията в България. И съм възмутена, и съм оплашена от всичко, което се случва.